השוק, והנידחים מארץ מצרים, והשתחוו לשם בהר הקודש, והשתחוו לשם בהר הקודש, והשתחוו לשם בהר הקודש, והשתחוו לשם בהר הקודש, ירושלים. אז סגה ще се насладим на изпълнението на танца вариации от пахита в изпълнение на Елиса Дончева. Благодарим за красивото изпълнение. А сега приветствие към фестивала ще поднесе Митка Атанасова от Служението Приятели на Израел. Шалом на всички! Шалом! Шалом! Благословен народ, който приветства Израел. И днеска, когато в петъчния ден на стената на плача има хиляди евреи и се молят, ние подкрепяме тази молитва и благославяме Израел. Скъпи приятели на Израел, Хаг Сукот Самеах! Благодарим на Бога, че ни е събрал тук заедно да отпразнуваме празника на шатрите. Благодарим му, че можем да изпълним заедно неговата заповед да се веселим на празника шатро разпъване, според както той ни е заръчал в Старозаконие 16 глава. На този празник, спомняйки си Божията верност към еврейския народ по време на скитането им в пустинята, благодарим на Бога за Неговата закрила, за Неговото снабдяване на народа му и за всеки един от нас и днес тук. Празникът Сукот има дълбоко пророческо значение. Както вярвам, ще чуем и от другите говорители. Затова не е чудно, че библейските пророци споменават Сукот повече от всички останали празници. Последното празненство, края на временното странстване, тържеството на избавлението и окончателното събиране на еврейския народ, когато ще бъдат изпълнени Божиите заветни обещания. И скинията ми ще бъде сред тях. И аз ще бъда техен Бог. И те ще бъдат мои люде. Езекиел 37, 27. Наскоро
По време на един репортаж от улиците и протестите в Израел, един човек, на когото беше зададен въпросът: какво мислиш за положението в страната? Извика с пълен глас: всички трябва да се съберем заедно в шатрата, суката на мира. Това понятие шатрата или скинията или суката на мира е част от молитвата Ашкивено, която е част от шабатната служба в еврейските синагоги и която ние често слушаме и участваме, когато отиваме при нашите евреи в Пловдивската синагога. И сега, в този петъчен ден, в тази молитва се казва Ашкивено авино лешалом. Офрос алено сукат шломеха. В превод на български тази молитва казва: събери ни, Господи Боже, в мир и ни възкреси отново, царю наш, за нов живот. Разпростри над нас твоята скиния на мира и ни води с добрия си съвет. Спаси ни заради твоето име. Защити ни от всеки враг, от напаст, меч, глад и скръб. Примахни противника отпред и отзад. Приоти ни в сянката на крилете си. Пази излизането и влизането ни и ни дай живот и мир сега и завинаги. Благословен да си, Господи, който разпростираш скинията си на мира над нас и над целия си народ Израел и над Ерусалим. Това е молитвата на нашите братя днеска на стената на плача. Скъпи приятели на Израел, нека в тези няколко дни, в които сме се събрали да се поклоним на Бога на Израел, нека обединим молитвите си и да ходатайстваме пред Господа да разпростре скинията си на мир над народа си. Нека се молим всеки един негов син и дъщеря да намери мястото си в Божията скиния на мир. Нека се молим Бог да примахне всяко разделение сред народа си и да изпълни словото си в Езекиел 37:22. И ще ги направя един народ в земята върху Израелевите планини. Един цар ще царува над всички тях и не ще бъдат вече два народа. Амин! Нека Бог да ни благослови. Хаг Сукот Самеах! Честит празник Шатро Разпъване! Братя и сестри, и днеска служението ни, което от 25 години служи, служението християни, приятели на Израел, в България, в Ерусалим, в център Ерусалим, ние приготвихме всичките новини и това, което никога по-рано от 10-те не сме успели да направим. Господ ни даде благодат специално за фестивала да преведем и да напечатаме Израел анализ събитията, молитвеното писмо и шофар бюлетина. И тези от вас, които искат да си вземат и да се молят, там, ето при моя съпруг на третия ред, имате приготвени. Бог да благослови Израел и България, приятел на Израел! Амен! Халелуя! Благодаря на госпожа Митка Атанасова. А сега на мен се пада огромната чест да извикам на сцената отново танцова формация Дива Денс с техния танц Хоровод.
Сега за първи път тази година имаме специални представители от Конго. Да. Сега искам да предоставя думата на пастор Матунди. Алелуя. Си може ди алелуя, ви дит амен. Ако кажа алелуя, вие казвате амин. Алелуя. Je veux que vous disiez alléluia très fort trois fois. Alléluia. Trois fois, trois petits. Très fort, yeah. Alléluia. Non, trois fois. Très petit. Une, deux, trois. Alléluia, alléluia, alléluia. Très petit. Alléluia. Alléluia. Fais ça maintenant très bien, très fort. Много бързо и много силно. Алелуя! Аплодисе ле Сеньор мена. Сега нека да прославим. Аплодисе фор. Тре фор ле Сеньор. Много силно, много силно. Тре фор. А, тре бен. Тре фор, тре фор. Амен. Амин. Je suis très heureux d'être là avec vous. Аз съм много щастлив да бъда тук с вас. Moi, je trouve que je suis... Donc, c'est un privilège, c'est une grâce pour moi. Това е милост за мен и една привилегия. Quand je regarde ici dans cette salle, виждам в тази зала, je suis presque le seul africain ou bien le seul noir. Аз съм единствения черен човек сред вас. Je trouve que c'est vraiment une grâce pour moi, n'est-ce pas? Нали? Това е класа за мен. Amen. Je suis le seul noir ici. Аз тук съм единствения черен човек. Donc, je viens de l'Allemagne. Идвам от Германия. Et je suis très heureux de voir la manière dont nous sommes venus célébrer Israël ici. Щастлив съм да видя толкова много хора, които обичат и славят Израел тук. Amen. Je ne savais pas que c'était comme ça que vous célébrez Israël ici. Не знаех, че вие обичате толкова много Израел тук. Parce que moi, ma femme et mes enfants. Защото аз, жена ми, децата ми. Nous aimons beaucoup, beaucoup Israël. Ние много, много обичаме Израел. Et j'ai écrit, je suis pasteur aussi, hein. Аз също съм пастор. J'ai écrit à ma femme, je lui ai écrit. Аз писах на жена ми. Je lui ai écrit, je suis dans un endroit où tout le monde aime Israël comme nous. Искам да напиша нещо за хората, които толкова много обичат Израел като мен. Et j'ai dit à ma femme, ça aurait été une très bonne chose et les enfants si vous avez été là, ça aurait été vraiment une très bonne chose. Това ще бъде много хубаво и децата, които са тук, ще го запомнят. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Нека Господ да ви благослови. Continuons toujours à célébrer Israël. Да продължаваме да честваме и да обичаме Израел. Parce que Israël est une nation vraiment bénie. Защото Израел е наистина прославена и благословена нация. N'eût été Dieu, Israël n'existerait plus. Ако Бог не съществуваше, Израел нямаше да съществува. C'est pourquoi je vais vous demander tous de bien vouloir vous lever une minute seulement. Une minute. И затова искам една минута да faire quoi? Une minute seulement de remercier Dieu pour Israël. Да. За една минута да прославим Господа на Израел. C'est une très bonne chose. Това е нещо чудесно. Voulez-vous vous lever? Ще станете. Une minute seulement. За минута. On fait comme ça, les mains comme ça. Les mains comme ça. Да, дигаме ръце нагоре. Et puis vous bénissez les dieux d'Israël. И вие благославяте Бога на Израел. Jehova Rapha, Jehova Chikeno, El Shaddai, prions. El Shaddai, yes. Seigneur, nous te bénissons. Seigneur, nous te благославяме. Merci pour tout ce que tu fais pour notre Israël. Благодарим ти за всичко, което правиш за нас, които не сме от Израел. Tu protèges Israël. Pardon? Tu protèges Israël. Ти пазиш Израел. Si tu ne savais pas la protéger, Israël. Ако ти не пазиш Израел, Израел не екзистерае при. Израел не би съществувал въобще. Sois vraiment béni Dieu. Бъди нашият Бог. Pour tout ce que tu fais pour Israël. И с всичко, което правиш за Израел. Amen. Амин. Applaudissez le Seigneur très fort. Que Dieu vous bénisse.
Бог да ви благослови. Хайде, пастир. А сега искам да поканя всички деца на сцената, всички, които участваха, всички, които са в залата. Не се срамувайте, не се стеснявайте, заповядайте на сцената. Израел Ройтман ще благослови децата, които са тук в тази зала. Вие слушали много езиков сегодня? Вие слушахте днес реч на много езици. Но вие слушали всегда български език. Но повечето слушахте български език. Потому что это ваша страна. Защото това е вашата страна. Это ваш народ. Това е вашия народ. И мы благодарим за гостеприимство. Ние ви благодарим за гостоприемството ви. Благодарим за каждого участника, который здесь был сегодня. Благодарим за всеки един участник, който беше днеска тук. За всех израильтян, которые приехали сюда. За всички израильтяни, които са днес тук, на това място. За израильского консула, которая была очень веселая. Да, за израилският консул, който беше твърде разположен. И в конце мы помолимся. И в края на нашия концерт ние ще се помолим. Если возможно, я помолюсь немножко на иврите. Ако има възможност, ще се помоля на иврит. И благословим наследие българское. Да, и да благословим наследството на България. И мы также благодарим за этот вечер, за звукорежиссера, который за звукорежиссер, так хорошо сегодня тази вечер делал каждому участнику, чтобы нам всем было приятно. Да, и за всички участници, за да ни бъде приятно. И за помощника мы можем делать им аплодисменты. Да. Мы благодарим также Екатерину, которая организовала это. Благодарим и на Катерину, която организира всичко това. Я знаю, хоть она и скромная, но все аплодисменты мы можем подарить еще громче. Да, тя е много скромна, но повече аплодисменты. Что она собрала участников, собрала замечательных артистов, прекрасных певцов сегодня вечером. Да, че тя собра всичките най-прекрасни тука и певци, танцори, и това е чудесно. Поэтому давайте мы поднимемся. Хайде да станем. Давайте поднимемся. И благословим. И да се благословим. Отец. Татко, отче. Тато, отче, мы благословляем этот вечер. Благославим и тази вечер. Мы благословляем Болгарию. Благославим и България. Благословляем этот чудесный город. Благославим и този чудесен град Пазаржик. Который каждый год проводит Сукот. Който всяка година провежда този праздник Сукот. Где все вместе собираемся перед тобой для того, чтобы прославить тебя. И всички ти в едно се събираме тук, за да те прославим. И я молюсь за молодежь. Аз се моля за тази младеж. За молодежь, которая будущее этой страны. За младежта, която е на бъдещето. За таланты. За талантите. За твои благословения. За твоите благословения. Я благодарю Господь, что приходит твой дух новый. Аз виждам, че твоят нов дух идва тук. И приносит изменения. И прави своите изменения, промяната. Мы благодарим Тебя, Господь, что мы можем прославлять Тебя вместе. Благодарим Ти, че заедно можем да Те прославяме. Славим Твое чудесное имя. Да славим Твоето чудесно име. И в этот день. И в този ден. Мы говорим Еврехеха Адонай. И в този ден ни благославяме. Вейшмереха. На еврейски. Яэр Адонай пана велеха в юнека. Иса Адонай. Пана Велеха, Весем Лахем Шалом. Шалом. Come to me. Come. Идите все. Как сказать, идите все. Илате всички. Илате всички. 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 Бог благословит вас. Бог да ви благослови. Господь наполни дома. Всеми сокровищами Твоими, которые с небес мы можем наполни, получать. Наполни, Господи, домовете ни с тези сокровища. Пусть Твой Дух, Он наполняет талантами эту землю. Да, нека Твой Дух да наполнява талант, да пълни талантите на тази земя. Бешем Ишуа Машеха нахму митпалелим. Да, в името на Иисус Христос. Иисус Христос, мы молимся сейчас. Ни се молим за тези деца. И мы благодарим Тебя, Господь, что Ты благословляешь каждого в этом зале.
И ти благодарим за това, че всеки един в тази зала е благословен. Що ти приносиш ети благословения? За да носиш и ти и да провеждаш тези благословения. Що ти наполняеш, Господ, сърца радостью? Да, че ти пълниш сърцата ни с радост, Господи. Изцеляеш. Ти изцеляваш. И даеш исцеление. И даваш исцеление. Каждому, кто просит тебя. Всеки, който иска от тебе. Наполни каждый дом. Напълни всеки дом. Своим избытком. Със своите изобилия. Своими благословениями. Със своите благословения. И мы славим тебя, великого Бога, Израиля. Славим Израил. Бога Авраама, Исаака, Якова. Бог на Исаак, Авраам и Яков. Во имя Иешуа Машиах. В името на Исус Месията. Пусть Бог благословит вас. Нека Бог да ви благослови. И все эти аплодисменты мы даем сейчас тебе, Господь. Да, всички тези благослови. Благословляем. Да благословит вас Господь. Да ви благо... Мы любим вас. Обичаме ви. Обича, what? Обичаме ви. Обичаме ви. Да. Обичаме ви. Обичаме ви. Анахну огавим отхем. Анахну огавим отхем. Спасибо. Шаббат шалом. Спасибо. Шаббат шалом. Шаббат шалом на всички! Saturday.